Аз ще помогна, Маги. Ей, тук има много сняг. Тук ще го направим снежа, човек. Айде, тук ще го направим. И аз искам. Дайте я там насреща, Венко. Слънцето там. Там ще го направим. И очи. Ама какви много малко. Ама какъв. Орко. Да. Искам да направя голяма топка. Не. Има две такива. Няма топ. И аз искам. Няма, Крис. И аз искам. Рубен, ще помагаш ли? И аз искам. Айде я вдигнем там. Чакай, чакай, чакай. И аз искам и на мен. Отдолу затъпчи с крака да не се обърне. Аз искам. Крисе, отдолу натъпчете, където ще се слага. Там са ми папка. И аз искам. Аз ти на топка. Да залепни. Да му сложи малко тук. Трябва да направим една друга топка за главата. Ой! Където има сняг. Айде да сложим още малко. Още малко. Маги. Чакай. Ще го щупи сте. Загибна вече. Тук от тази страна стържи малко. Руби, дай му ръката. Дай тази пръчка, тя ръката му ще бъде. Дай тук да я сложим за ръчички. Снежния човек. Полека, Хрисе, по-лекичко да не се щупи да падне. Е, там между двете топки трябва да се наслагат, ще... Маги, Маги, не бе, тате! чакай. Маги! Там трябва да се сложи. Хрисе, не дей, тате, давайте сняг там. Ще я разцепиш, ако го удариш. Чакай. Ако искаш, я смъкни и я оформи. Хрисе, занеси тази стопка. Хрисе, занеси ето и чучето там да го сложи отстрани. Да го залепи. О! Паси на топка. Дай му там отстрани да го залепи, не я търкалей. Хрисе, стига, такива малки топки трябват. Хрисе! Там отстрани. Отсам. Само, още не съм видал. То чучето и забравил да прави снежен човек. Ще се удариш, тъй Рубин, идей, че с този лед. Идей, остай го. Чакай, дей натиска, че падне. Вена, има една дупка тук към мене. Са клатушка. Криси, то трябва по-леко е, тате, не го тупай тай силно. Много лекичко. С глава малко като на извънземно стана. Аз
То няма. Има тук. Аз ходя по магазина, ама няма. Намери на пръстка да сложим за тази страна. Май. Где е татя? Това е лед. Заби му метлата, бе. Мюр. Мюр има е там вътре, она с вратичка. Какво няма? Затворихте ли там хубаво вратата? Руби, къде е? Що ни иде? Ке? Какво? Морков? Не. Хрисе, ще го събориш! Хрисе! Чучу ти! А там бе? Охо. Той отляво там, по земята нещо търси. Парченца, ама те са много дребни, Венко. Хрисе, измети снега. Ще падне, не го пипайте. Маги, ме дръпни се оттам. Чичето да дойде. Маги! Хрисе! Вари, Руби, вари, виж баща ти как прави. Вари, вари му виж как прави очичките, бързо. Хрисе, иди виж как прави Чичо, айде. Бързо, бързо. Маги, не! Маги! Не! Ще станат черни, маги, не са пипатови. Какво става, метеш ли? Мети, татко. Покажи на майка ти как се мете. Го прави шапата. Маги! То отсам беше по-добре, бе. Що там се стана? Не, чакай, Чичо, снимам, не сега. То пак Чичо ти намерил коя страна дет най-незаравнена на нищо мяза. Така. Каската му турете. Оборудвайте го. Той е моторист. Ей, чакай, ще го събориш. Що? Не е моторист.
Там вътре, ако намериш. От лозите може да отчупиш. Сложила капчи. За шапка? Ето, отвътре има едни кутии. Едни кутии човени там. Папа, няма топка. Направила капчи, айди. Маги, да не го съборите. Топка. Хрисе, не дей на него, тате. Малко капчи, толкова. Папа, Тук е, чакайте. Чакайте, що тук е. папа. М. Заноса една така шишарка там. Ние, ама. Ще свърши работа. Хубав за червен. Убавец. Бачила беби, две пари, Майде с тия, виждаме тук всички. Айде, всички майстори. Усмивка. Аз съм на видео. Ма нищо, добре, да остане видео. Няма шалчи. Нямаш ла? Ама е студено. Да, Маги, му сложи количката да я бутама. Сложи му бебешката количка отпреде. Да я бута. Той е снежен човек, татко. Маги. Зафърли къска. Отпреде му я служи пред него. Дера ти катера, бе? Да ти какво знаеш, да падне. Крисе, стига бе, татьо. Добре, стига вече. Браво. Чули? Криси. Браво, айде. Стига бе. Къде е шейната? Ай, как ще се да дърпа? Къде стана шейната? Взимайте, аз седнах на нея. Ай, сега на другата да се дърпа. Тя пак май е мокра. No, то си. Цараната, ай. Някак ме дърпна. Маги, ще седне ли тя? Маги, тя мокра. Мокро, мокро. Една затровена. Аз не съм чула.
¡Qué fuerte! Ah. Ah. Я оставил что-то. Что с колпака как у нас? Здрасте, за нова година. Оправи, бабо. Кой направи следи? Амаги. Браво. То те налюпил, че. Ранчо. ¡Basta! Богът си знаеш. Богът. Оле-ле. Пане, няма ли сняг, бе? Има ли? Има това. Има. Няма нищо. Тя му коронахме се. ¡Dame, voy a subir! Тук полицейски, вече има сирени. Pero no funciona. Но това го разглоби. ¿Pero dónde me monto? Няма седалка, няма. Някъде изпод снега остана седа. Хрисе, не, с голи ръце не. Маги, ще го събориш?